250 милиона тона желязна руда. За първи път България се нареди между държавите, на които се гледа с уважение за съкровищата им от желязна руда. Желязна руда, това осигурява развитие, напредък. Не е позната напреднала страна без собствена металургия. И започна изграждането на Кремиковския металургичен комбинат. Електростоманодобивно производство изпълнява графика. Стоманата 09Г2 за корабостроението е произведена в срок. Брак няма. Стан 1700. Произвежда 200 тона ламарина в час. Тя отива във всяко машиностроително предприятие у нас. Нещо повече. Преди България беше традиционен вносител на метали. Сега с кремиковска продукция търгуваме във всички европейски страни и Близкия изток. Активно участваме в сътрудничеството на Съвета за икономическа взаимопомощ. Построяването на кремиковските заводи бе извършено с помощта на Съветския съюз. Специалисти от десетки институти разработиха проектите. Повече от 300 съветски завода произведоха машините за комбината. Съветски граждани участваха в строителството, монтажа и усвояването на производството. С тяхна помощ комплексът сега се разширява. С помощта на съветските хора имаме кремиковци. Най-яркият символ на дружбата между нашите народи.